Обзети сте от кучешки тревоги. Той ще ви помогне. Говорещият с кучета. Много умен. Много добро. Моите са страхотни, ама са точно като българите. Здраво трябва да се държат. Това е кротко. Моя, ако е тук, че огапа тримата, ще си не съм го кръстил, ще го кръстил. Dog Whisperer. Обзети сте от кучешки тревоги. Той ще ви помогне. Говорещият с кучета.